Хей, здравейте приятели, аз съм Айхани Фая и днес в това видео ще разберете какво е предсказала баба Ванга за 2021 година. Сигурен съм, че много малък процент от моите зрители знаят какво е предсказала баба Ванга за 2021 година. Това, което ще чуете и видите, съм сигурен, че ще го помните още много дълго време, понеже предсказанията не са никак лесни за приемане. Но видеоклипът ще е много интересен. Преди да започне видеоклипа, ще ви помоля от сърце и душа за един лайк, един коментар и едно споделяне. Така помагайте на мен и на моят канал да расте и да се развива. Сега ви желая приятно гледане, приятели! Баба Ванга е предсказала поредица от събития и повечето от тях вече са се изпълнили. Разпадането на Съветския съюз, трагедията на 11 септември 2001 година, смъртта на принцеса Даяна, аварията в Чернобил са само някои от нещата, които тя е видяла преди да се случат. Изследователите на известната ясновидка твърдят, че 85% от нейните прогнози са се изпълнили до този момент. Твърди се, че баба Ванга е предсказала точно атаките на 11 септември в Нью Йорк, цунамито в Япония от 2004 година и възхода на исляма. С течение на времето Ванга е предсказвала значителни събития, стигащи чак до 5079 година. Годината, която светът ще приключи. Според нейните думи, населението на страната ни отдавна е престанало да вярва на политиците, медицинските диагнози и прогнози на брокерските фирми. Често те се поставят под въпрос, но в предсказанията на известната Ванга вярват почти всички, дори тези, които нарочно се опитват да ги усмиват и опровергаят. Ванга никога не е предсказвала буквално бъдещето и до днес много хора се опитват да разгадаят нейните послания, включително предсказанията за 2021 година. И част от вече дешифрираното не се разкрива на широката публика, носейки мистериозни тайни. Време на голяма промяна. Прогнозите на Ванга за 2021 година за света започват да се сбъдват още през 2020 година. Дълго говореното от уста на уста пророчество на Ванга за изчезването на парите, които ще се заменят с числата, вече е факт и се потвърждава от портфелите на по-голяма част от жителите на света. Какво в момента имат повечето от хората? Пари в брой или банкови сметки с дълги IBAN номера, т.е. числа. Ванга прогнозира най-много проблеми за САЩ, които по нейни думи старостта ще ги унищожи. Икономическите конфликти между Китай и САЩ, които се развиват днес, също ще достигнат своят връх през 2021 година. Ванга е предупредила за големите слънчеви изригвания, земетресения, цунамита, наводнения и други бедствия през периода 2015-2021 година. Ясновидката е посочила 2021 година като пика на бедствията. Тя също така прогнозира глобално затопляне, чието признаци стават все по-очевидни всяка година, но точна дата не е посочена в заветните записи. Ясновидката е смятала властта и парите за причина за всички световни катаклизми. И за съжаление, тези две велики злини съществуват извън времето и пространството. Милиони хора ще починат. Ванга е предсказала за ужасна болест, която ще погълне света. Страната, отговорна за произхода на вируса, Ванга е назовала Африка, но след това е добавила: може би чумата ще дойде от изтока. Точният произход на коронавируса и до днес не е известен. Нейните думи са били: хората ще падат и ще умират на улицата, без видима причина. Болестта ще се разпространи по целият свят и ще отнеме милиони животи. Това е било казано преди 25 години. В допълнение към географският произход, ясновидката е предупредила: болестта ще дойде от жълтото. Учените погрешно са предположили, че ужасната чума може да бъде свързана с жълтеницата, но след това са се досетили, че под жълтото Ванга е имала предвид китайците. Точно там, откъдето тръгва вируса. Ванга също е предсказала за безсилието на медиците пред тази ужасна зараза и че през 2021 година учените ще създадат противовирусна ваксина, над която работят водещите лаборатории. Под ужасната зараза Ванга е искала да предскаже коронавирусът, включващ в себе си 40 щама, който за първи път е идентифициран през 1965 година и между 2002 и 2003 година в света е регистрирано огнище на торс. В много отношения много подобно на днешната пандемия. Говорейки за 2021 година, ясновидката е предупредила:
Хората ще започнат да полудяват и от това ще продължават да умират, а не от самата болест. Днешното вълнение е ясно потвърждение за това. Баба Ванга също е предсказала безкрайен поток от лъжи в големите вестници, които до 2021 година ще отшумеят от само себе си. Тези, които вярват, ще оцелят. Който не вярва, ще се отиде от този свят завинаги. Така че независимо от всичко, има причини за оптимизъм. Според баба Ванга, човекът знае лечението. Той просто трябва да го види. За великата държава, Ванга се е отнасяла към Русия с особена топлина, предричайки нейната власт на целият свят. Според нея, когато светът е на ръба на апокалипсиса, Русия ще е тази страна, която ще действа като лидер, показващ пътя към спасението на всички останали изгубени страни. Буквално прогнозите на Ванга за Русия през 2021 година се свеждат до три основни. Ще има по-малко хора в страната, световната милиция идва на руската земя, великата държава ще се изправи и ще поеме водеща роля в света. Наистина, по-малко хора. Експертите от научният свят са принудени да се съгласят с това, което Ванга прогнозира за 2021 година. Демографският ръст през последните години бързо намалява, като се посочва естественият спад на населението с броя на непреклонните статистически данни. В същото време ясновидката е призовала руснаците да не се паникьосват. Населението постепенно ще се стабилизира и нацията ще се съживи с нова сила. Една година по-късно, през 2022 година е възможно обединение между Русия, Китай и Индия. През 2021 година ще се видят предпоставки за това историческо събитие. Място на сила и тишина. Така Ванга е наричала Русия в личните разговори, предвиждайки редица глобални природни бедствия между 2021 година и 2022 година, които ще отнемат много животи. Тя е описала Русия като място за спасение на страдащите. Всъщност потокът от мигранти ще са нетърпеливи и на всяка цена ще искат да останат в Русия и това тревожно ще се увеличава с всяка година. Слугите на дявола, представящи се за жертви, ще се превърнат в слугите на дявола. В светлината на последните събития е съвсем очевидно, че по този начин Ванга е виждала бежанците, които бягат в Европа. Ситуацията, влошила се през 2020 година, ще стигне до своят логичен завършек през 2021 година. Кой ще бъде спасен? Ванга също така директно назовава онези, които ще бъдат спасени след всички природни и политически катаклизми, болести и религиозни конфликти. Ще бъдат спасени само тези, които се отърват от гняв и завист. Нищо няма да спаси, нито слава, нито пари, само чистота. В хората има много гняв, но трябва да издържите. Нека хората не говорят лошо. Ако има храна, човек трябва да се радва и по този начин да угажда на Бог, защото всичко ще бъде така, както той реши. Ванга е съжалявала само за едно нещо. Виждам само бъдещето, но не мога да го променя. Това важи и за края на 2020 година, с който хората трябва да осъзнаят своята греховна природа и да се опитат да поправят грешките си, които заплашват да станат непоправими. Ако това не се случи, 2020 година ще бъде последната ни година, а през 2021 година ще започне Третата световна война с използването на ядрено оръжие. И тогава реките ще прелеят и живите ще завиждат на мъртвите. Вярвате или не, прогнозите на Ванга за 2021 година са лично дело за всеки жител на нашата планета. Но фактът, че голяма част от прогнозите на Ванга се сбъднаха и продължават да се сбъдват почти буквално, това е очевиден факт, с който не трябва да се спори. Какво ви е вашето мнение за предсказанията? Кои от тях могат да се сбъднат и кои не? Долу в коментарите задължително споделете. Искам да знам. И ще ви отговоря на коментара, разбира се. Радвам се, че отделихте време, за да видите моят видеоклип. Благодарен съм и го оценявам страшно много. Аз бях Айхан Фая. Ще се радвам за един лайк, един коментар и едно споделяне от ваша страна. Както споделих в началото на видеоклипа, така помагайте на мен и на моят канал да се развива. И най-важното, не забравяйте да се абонирате за моят канал с камбанка. По този начин вие получавате известия, когато аз качвам нови видеоклипове. Очаквайте съвсем скоро много нови интересни видеоклипове, които ги няма никъде в България. Чао, приятели, и до скоро!